Здравейте, аз съм Добри Стоилов, работя в фирма Булпрос като Python разработчик. С Python се запознах преди около 9 години, когато завършвах университета. Преди това съм програмирал и на други езици. Почнах с ANSYS и последствие учихме Java в университета. Но реално харесах толкова много Python поради възможността за много експерименти и бързо реализиране на всякакви видове идеи.